Най-шлагерният изпълнител в България Веселин Маринов е мой гост тук в студиото на Дневен ред. Здравейте, господин Маринов. Много ми е приятно. И на мен ми е приятно. Разбрахме се, че на ти ще си говорим, за което ви благодаря. И на мен ми е много приятно, че имам възможност да си говорим на ти. Да започнем от там. 26 албума зад гърба. Да, сега излезе 26-я, преди 10 дни. Но в момента си с 2 дни под една мишница. Жури си в музикален формат и започна ново турне тур, с много концерти в цялата страна. Как се справя Веско Маринов с всичко това? Не бих казал, че са 2 дни под една мишница, просто това е срядата. Проблема е само в мен и разходите по-големи, тъй като е средния ден на седмицата и оставя моите музиканти да стоят в някой хотел, свободни, с нужните вече разходи около това. Сиреч, пътни, непътни, а такива ежедневни пари, които трябва да имат, освен това с хотела. Моите разходи около идването става малко нервно, тъй като оговорката още в края на есента с ръководството на този проект, който аз се съгласих да отида, беше, че всичко ще бъде в понеделник. Изместиха го в сряда, аз нямаше как да се откажа, тъй като съм дал дума. Но не съжалявам. Малко ми е напрегнато, но пък е много интересно, различно. Аз съм имал възможност да бъда поканен в много проекти до сега. Жури и участник. Сега е бъчкано от много такива формати. И популярните хора ги търсят за тия неща. Но съм отказвал, тъй като от една страна не съм смятал, че това е подходящо. Второ, наистина този напрегнат график. Но сега просто думата дете вече е нещо различно. И затова се чувствам в много хубави води. Любо Киров е мой колега, уникално момче с страхотен тембър, много контактен, изобщо всичко. В добри отношения ли си с твоите колеги? Говоря чисто от естрадата. Изобщо ли? Изобщо, да. Няма пълно щастие. Винаги има някъде, където между тях знам, че си има леки такива. Не, защото не съм срещал в интернет такава информация да си в конфронтация, но ти лично не, аз имаш никога ли към нямам. някого? Не. Всички колеги са в много добри отношения. Има някои, които не са ми толкова близки. Това исках да кажа, че няма как всички да бъдат. Но някои от тях, като Богдан Томов, като Нели Рангелова, като Диана Дафова, това са певци, с които съм учил в консерваторията. Останахме си приятели до сега. И сме много близки. Не съм срещал информация ти да си в конфликт с твои колеги, но пък една друга информация, която вълнува много хора. Това е: има ли нова любов в сърцето на Веско Маринов? И надявам се да има. Живота е такова нещо, че не може човек вечно това са моите жени. Когато си отива любовта, Веско? Когато си отива любовта, тя си отиде един път. А дойде ли пак? Кацна ли на твоето рамо? Коси, не можеш да ги поръчаш тия неща. Любовта, здравето, приятелите. Можеш ли го поръчаш? Не можеш, нали? Аз съм отворен да срещна любовта на живота си. Лошото е, че с годините, като вървиш, както пишеш и над 50, кръга от възможности, надявам, сигурно се скъсява, тъй като ти харесваш някого, той виждаш, че е заед, виждаш, че тази жена е заета, че си има семейство. И остава си само в тези хубави впечатления, които съм си оставил за нея. Обикновено така е. Почтените. Много рядко можеш да видиш свободна жена, така, която да ти отива на годините, която да има възможност изведнъж да дойде в живота. Но сега има ли жена до теб? Но в момента няма. Няма жена в живота на Веско Маринов, но пък си имал 2 прекрасни жени до себе си. Разкажи ни за първият ти брак с Мария. Всъщност ти 2 пъти минаваш под венчило с Мария, нали така? Не, 1 път съм минал. Това може би пак е грешна информация, която съм прочел. Нещо от жълтите вестници, сигурно. И разбира се, от нея и тази прекрасна дъщеря Йоана, която е на колко години в момента? Тя е вече на 25 години. Да ти е жива и здрава. Най-хубавото нещо, в смисъла на... Почти колкото албумите ти. Знаеш какво е, да. Точно така. Точно така. Точно така. Тук сме много млади с Мария. А това куче ваш любимец ли е? Стана ми малко тъжно, тъй като това е най-добрият ми приятел, който си отиде само преди няколко месеца. На 16 години Линда се казваше. Тук е много малка, много малка. Всъщност, ето една снимка, която сме подготвили за Линда ето е с Линда, любов. да. Това ли е кучето, което е било... От колко години до теб? През цялото време. Ние взехме заради дъщеря ми, защото тя бълнуваше нощно време, искам куче.
ако ми купите куче, ще оставя мама да спи при тебе, викаше, защото тя беше много малка и майка си спеше нощно време при нея и така свикне, че не можеше да се отдели от нейната стая. Линда е надживяла любовта и на Мария, и на... Да, точно така. Тя си беше навсякъде с мен и с двете ми жени, като се разделях. Тя е единственото момиче, което остана до мен през тия години. Може би и заради това връзката ни е била толкова близка. Кажи ми, моля те, за Цветанка, какво се случи? Нормално, човешки неща. Вярно ли е, че с писмо си се разделил с нея? Не си имал сили, може би, да изкажеш всичко в очите й? Значи не искам да коментирам такива лични въпроси. Мога да говоря за жените си, които съм имал, но да изпадаме в такива жълти подробности не ми се иска. Добре, а в какви отношения сте в момента? Поне това можем да кажем. Нормални. С Мария в какви отношения? В много добри отношения, постоянно се чуваме с нея. Свързвани 20 годишен брак, все пак дъщеря ни, която вече е един реален човек със своите проблеми, работи много усилено, има си своя приятел. Защо неща, които са човешки, нормални. И тя всъщност, Йоана, осмисля моето бъдеще и надеждите ми, децата са онова, което виждаме в нас, бъдещето да продължи. Веско Маринов иска ли да има още деца? Искаше ми се доскоро. До много скоро моята мечта е била да имам много деца. Така се случи, че говорихме едно, друго стана. Първата ми съпруга имаше големи проблеми, когато раждаше Йоана. Беше накосан да си отиде от този свят, но се възстанови. Но от тогава остана страха да роди още едно дете. Въпреки че здравословно вече беше всичко наред. До някъде я оправдавам в това неявно решение. Не можех да бъда някакъв деспотичен такъв в тия работи. И така. Казваш, Йоана е на 25-та, готов ли си да станеш дядо? За дядо се надявам вече много скоро. Има такива индикации, много сериозен приятел. Има лекар, сериозно момче. Сериозно, но дата за сватба има ли или още не е говорено в тази Има и посока? дата за сватба, но това са неща, които не бих искал да коментирам в момента. Добре, но тази година ли ще е поне? Надявам се, да. Добре. Ти си живял всъщност 2 години в Германия. Не, 5 години съм живял в Германия. Не, всъщност там си издал 2 от албумите. 2 албума съм точно издал така. там, да. Казваш, че дълбока творческа криза те е накарала да заминеш в Германия. Какво се случи тогава, 88-89? Косио, ти си малко момче, няма да си спомняш, но това е известно, това 89-та. Какво се случи в България? Прехода не само като фактология, а като начин на живот на хората. Особено в началото на 90-та година беше много трудно. Инфлацията. Да, но ти издаваш първи албум тук, 87-та година. Така се случи. Аз Любов. Но втория излезе 89-та. И той се продаде в 300 бройки. Нямаше никакви продажби. Рухна изведнъж всичките възможности. Това ли те депресира тогава? Какво значи депресия? Човек трябва да... Чудих се на къде да я подкарам, за да може малко дете, младо семейство. Много труден стана живота изведнъж. Това е всъщност съвпада с раждането на Йоана. Йоана 88 се роди, да. Йоанчето на 1 година беше. Семейно ли заминахте за Германия? Не, нямаше как семейно. Просто аз опитах да тръгна. По-късно те идваха с мен вече. Аз заминах по Петър Чернев, Бог да го прости, преди да си отиде. Големия български певец. Той имаше една много голяма музикална къща, която се казваше Мега музика, сега тя не съществува. Той ми даде една книга с адреси в Германия на агенции. Нямах друг избор. Седнах, подготвих се, една касетка направих, тогава беше носителя касетката. Основния направих евергрини, които изпях, една малка така фотосесия и ги пратих. Косвено на 35 адреса ги пратих, а от цялата работа ми върнаха ми отговор само от една агенция, която се занимаваше с мода, която съм объркал, тъй като не знаех немски език, и в адресите, като съм гледал, съм пратил на модна агенция. И жената на шефа на тази агенция вижда една касетка и казва, я пуснете тук, докато разгледаме там манекенки, предложения, нали, договори си правят нещо. И първата песен беше на Клиф Ричард, аз много харесвам този певец. Ние вече не си говорим We Don't Talk Anymore, една песен, която беше много голям хит по това време. А тя се оказва любимата и песен на тази Герда. И то в твое изпълнение? Не, на Клиф Ричард вариант. И почва да харесва този мой вариант и казва на мъжа си, дай да го извикаме това момче, да го видим как пее, да разделя
модните колекции, защото те пък обслужват модните колекции като рекламна агенция на две много големи каталожни списания, Ото и Хайне, такива, които се поръчва по тях, чрез тях, особено жените най-вече, рокли, такива неща, костюми. И така те ми се обадиха, това беше на 8 декември, никога няма да го взема студентския празник. Той пък не знаеше английски, аз не знам немски и се разбрахме на някакъв полуезик, че ще звъни в 8 часа вечерта. Извиках аз един приятел на немски език да превежда. Поговорихме, разбрахме, той вика, искам да ви поема всички разходи без хонорар, само да видим на живо как е всичко. Датата беше, мисля, 15 януари нещо. Тогава визите се вадиха много трудно, беше на опашки. Айде, отидеш до туалетна, губиш реда. Трябваше някой да дойде да... Абе, не ми се говори. Бяха страшни времена. Връщаш се в България и печели Златния Орфей Плюс. Да, върнах се, беше много трудно. Коя година се върна? 94-та година се върнах поради едно заболяване. Една много тежка операция ми правиха на един гранулом, който беше почти влязъл гной в мозъка. Много тежка операция. И това ме принуди да се върна в България, да преоценя. Това заболяване. Това заболяване, да. Иначе можеше да продължи и всичко. Иначе всичко си продължаваше там, но тук преоцених нещата. В един момент виждаш кои са ценностите, че има още какво да се спаси от кариерата ти. Тук бях почти забравен, но не съвсем. И изведнъж като спасителен такъв остров дойде предложението на хората, на които правеха Златния Орфей. Дечо Тралешков тогава и той си замина от нашия свят. И аз дълго мислих, това бях точно на 33 години, кантара на Христова възраст. Не толкова колкото възраст, колкото до 33 беше участието за международния конкурс за изпълнители. Тоест, хванал си последния влак. Последния влак. Той конкурсът беше юни, рождения ми ден е август. И влизах в него. Дадох много пари за аранжименти, за всичко останало с голям оркестър на Велика Засян. Жена ми си спомня, че вика, ще сгрешим много с това. Толкова разходи. А аз съм единственият изпълнител, реално, който през тези години на Златния Орфей спечели голямата награда и тогава в първа част на банка бяха спонсори. Парите ги дадоха на момента $7000, няма да го забравя, беше моята награда. И оттам албум след албум, и тогава шлагер още след шлагер, излезе за теб България. награди песен. след награди, концертни зали пълни. Да, много. Но от певецът на столетницата Веско, ти смени политико-музикалната сцена и подкрепи ГЕРБ преди няколко години. В какви отношения сте в момента с лидера на БСП? Аз почти не го познавам, никога не съм имал. А каква е била връзката ти чисто с БСП? С БСП? Ами когато аз пеех в БСП, Станишев не беше още така изявен лидер. Той дойде по-късно и така и... Тогава е бил Георги Първанов. Георги Първанов беше преди всичко човека, с който съм общувал, но най-вече Жан Виденов. Заради него отидох в БСП, познавам го от много години. Заради неговата искреност и честност като човек. А това преминаване към подкрепа на ГЕРБ, да? Откъде дойде? Как се реши на това? Това беше един естествен процес. Аз от вече години преди това не пеех за БСП, тъй като те избраха Азис като водещо лице в кампаниите си. Аз обирах само негативите на това, че тръгваше приказката певеца на БСП, певеца, как се казваш, любимеца на Жан Виденов и такива ни изрази. И аз всъщност нямах почти никакви ангажименти с тях. Моето дългогодишно приятелство с Цветан Цветанов, който те първа му предстоеше да прави кариера като политик. Той беше тогава и вътрешен министър и песента, която чуваме, стана голям хит тогава, много коментирана между другото, на моменти с доста негативен оттенък. Защо се получи така? Защото медиците такова нещо. Вие търсите винаги подволата ли. Не виждате ценното или виждате онова, морала или примера, заради която е направена тази песен. Както никой от вас не забеляза, че примерно аз съм певеца, който е изпял химна на българската армия, химна на българските. Аз имам отношение към социалната тематика, към униформените хора. Това не е било единствената песен в живота ми, която е свързана с тези неща. Аз съм изпял химна на летците, химна на моряците на България, на десантчиците. Това са неща, които не ме пита никой, нали? Но всъщност тази песен стана като един вид емблема. Това е защото първото, че злоупотребява се винаги с нашето приятелство. Второ, мен не ми пука от това да ти кажа, защото съм много щастлив с изпълнението на тази песен. Това е пример какъв трябва да бъде, както и за армията, така и за полицията, песните, които съм ги изпял. Сега в какви отношения сте с Цветан Цветанов? Той ми е един от най-близките приятели. Ще продължиш ли да пееш за ГЕРБ? Аз само ако ме поканят, но
Тоест няма да сменяш партията, за която ще пееш. Имам предвид за предстоящите евроизбори, ако те поканят, разбира се. Никога друг път няма да пея за друга партия. Това означава, че след като си бил в добри отношения с Георги Първанов, тогава няма да пееш за АБВ, така ли да разбирам? Или ако те поканят за АБВ, би ли пял? пял? Много добри отношения с Жан Виденов, ти казах. А с Георги Първанов? Георги Първанов бяхме много близки също. Но при евентуална покана от Георги Първанов, би ли пял за АБВ? Не бих пял за АБВ. Оставаш верен на ГЕРБ. Заради личното ти приятелство с Цветан Цветанов. Да, и между другото и много свясни хора, които има в ГЕРБ, които всъщност Цветанов ме е запознал. Много неща има изписани за теб негативни в интернет. Кое е най-лошото, което си чувал за теб? Аз не слушам такива неща. От 5 години не отварям интернет. Дадох си всички компютри на моите техници, които ги използват около осветлението и техниката. И освен това... Това, което искам да пуснем за финал на нашия разговор е песента, която е, може би, твоя емблема и визитна картичка. Аз знам, Българио, аз знам. Това е песента... Къде е това видео? Аз просто... Това е от военния клуб, може би, или от народния. Видях, че е военния клуб и не можах да се сетя какво е това предаване, че точно... Ами може би някакво честване. Няма значение, да, естествено. Това е песента, която е твоята визитна картичка. Не бих казал. И това е песента наследник на Емил Димитров, Моя страна, моя България. Също не бих казал. А какво би казал? Емил Димитров е най-големият български изпълнител, моят идол. Той изпя Моя страна, моя България във времена, в които имаше акцент върху българската култура. Тя беше приоритет в медиите. Дори чак се злоупотребяваше от българска музика. Толкова много. И тогава българските песни можеха да станат толкова големи и популярни. За теб България не е звучала в българско радио. Никога. Тя не е песен, която е звучала някога в предаване специално. Винаги в някакви такива промоции, някъде до тук, не до млъвка, ни чута. Оле, тая риза имам. Господи, това са толкова стари снимки. Изключително суетен си като мъж, както виждам. Толкова не, виж, всичко е в пот. Това е друга снимка, това е вече от зала 1. Това са от твои концерти. Да, това е 99-та година. Има ли шанс България да я чака по-добро? След 25 години преход вече. Ами дали за това, какво се живеем с надеждата? Най-после да разберем, че не са толкова виновни политиците или лошото, или хубавото време. Ние сме си... От това, че сме ги избрали, от това, че не умеем да работим. Дали ние сами избрахме този капитализъм? Ако искахме да не работим, да си бяхме стояли там, както държавата покриваше всичко в тези години. И в нас е силата да променим всичко и България да към по-добро. Да. Благодаря ти за това участие. Веселин Маринов в студиото на Дневен ред. Благодаря и на вас, че избрахте предаването ни и днес. Останете сега с новините. Приятна вечер.